заштото сам им приготвил син жира. Ще ги дърпам 3 тира. Няма S-класи, няма Панамери. Аз ви казах, бинокли ви показах. Бинокли, бинокли, защото минава Мими. Елате ми на старта с черното БМВ. Капетицата на Мими ще ви скъсам на старта. Нали си знаете вие, шумахерите? За всички хвърчащи листчета без покритие ще ви правя разлика по 2-3 тира. Защото мапера е силен, много е силен. А Мими съвсем петицата ви наказва. Тя ги разплатва. Мерцедеси, Аудита, Панамери винаги остават отзад, отзад, отзад. И идва Мими с БМВ-то и ви показва, и ви доказва. Сем петицата най-бързата. Абе, Шумахер!